Така, това е втори епизод, Adventure Craft, защото изтрих миналите два, защото станаха много гафове. И така, отворихме няколко врати, видяхме няколко гроба, заклещихме с една дупка. Чаптър 2! Аз съм вече в началото на чаптър 2. Кога стигна до тук? Е, че като отвориш вратата, директно минаваш чаптър 2. Да, бе, това е. Не, като отвориш дървената врата, Яко! Чест! Сега да ти кажа. Има в този чест? Ти са тия тунели, бе? Чакай сега, слушай ме внимателно. Няма. Слушай ме по-лесно ще. Застани така, че чест да ти е отдясно. Както дойде. Добре. Тръгваш както дойде, тръгваш надясно. Надясно? Да. Иначе ще те върне в начало. Трябва да знаеш пътя. Тръгваш надясно. Като минеш през тунела, се обръщаш наляво. Да, като минеш през първия тунел наляво. И след това направо. И трябва да стигнеш една дървена врата с торчове. Да. И след това трябва да научкаш наляво или надясно. Аз съм при тази врата. Аз отивам наляво. Аз отивам надясно. Върна ме. Тук пак продължавам направо. Върнам. Значи след вратата надясно. Така записано. И после наляво. Чакай. Цък. Значи надясното е върнал, след вратата отиваме надясно и после наляво. Чакай, аз ще разгледам какво има в тия... Опа. Чакай, аз къде дойдох? Така, че не мога да идиш на другите пътечки. Ето това е идеята. Не, значи е надясно. Да, защото ме върна. Тръгна. Аз не видях, че има трета пътечка за това. Вълци! Вълци ли? Изгледа ми така грамотевичка, където се спава. Аз не видях грамотевица. Изгледам. Тичам бързо. Като цъкаш по диагонали, чакай сега, последно надясно или направо? Надясно или? Добре, да си... Защото навсякъде има дървета, почти. При малкото дърво. Да, сега тук обаче не знам на къде. Може би наляво. Не. Просто оглеждаш. Аз отивам надясно. Не там. Не, надясната връща. Да. Налявата пуска. Наляво ли? Да, налявата пуска. След това... Чакай сега. Езеро... аз дойдох от... Къде дойдох аз? Аз дойдох от там. Направо или наляво? Направо. Наляво ли каза са? Не знам, чакай. Какво? Наляво. След дървото е наляво. Добре. Защото мен ме върна, като опитах към... Езеро там, има тук гора. Може би ще да е към езерото. Не, езерото връща. Дали, значи е направо. Кой ще пробва? Ти ли ще пробваш? Чакай да стигна до там. Точно така. Направо ли? Да. Аз си знаех, езерото съм пробвал да мина през него и ще му върне. Не, чакай. Като минеш покрай малкото дърво, минаваш... Аз забравих пътя да ти кажа вече. Чакай сега, от малкото дърво аз направо отидох и ме върна. Не е направо, наляво. Наляво. Да, наляво и после или наляво или наляво. Не, лявото ме върна. Наляво, на дървото е ляво. След като минеш малкото дърво. Да, надясно. Аз ти казах, че към езерото е. Да знам, езерото му връща като мина през него. Преди. Минал съм през езеро и ме връща и затова. Тук обаче идва големия въпрос на къде. Имаме две посоки. Две са по-добре от три. По-лесно е да се ориентираш избор е 50 на 50. Ако метна някакъв айтъм, дали ще го воли него? Аз тичам направо. След езерото направо. Тък му си мисля да тръгна надясно. Има някаква тъмнина. Надясно има дърво, а наляво има тъмнина. През тъмнината трябва да минеш. И аз. Стигаш до дървена колипка. И на мен ми го изписа същото. Генай, толкова си красив.
Why did you call me here? My name is Gunnar, Sage of the Forest. You know why I brought you here? Is my Аз family не знам real? защо ме е пропнал. Хир, ма карай. Живи са ми родителите. Наистина ли? Да, така ми каза този. Very much so. I'm a great and How? powerful sage. It's my business to know these things. Your family was О, виж, taken to the... накрая като ти покачи колилата, ти показва къде има чест видя. в дървото. Мога да трейдвам. Да, можеш. Чакай, тихо. Аз ще взема парче... Green and the key. Имам да key. Не се притеснява, дядо. I have it here. Добре. Ти луд ли си, бе, мен? Какво? Трябва да се върна сега. Grade 3 new. Ето сега трябва да отидеш при дървета. Да. И... Чакай, аз имам пътя. Ма той е оттам да дойдеш, така че... видя ли защо са тия рупица? Да Какво? трейдваш разни работи. Да, знам, че трейдваш. Аз ще взема полшени да се взема. Не, събира... Аз ще се пробвам да събера за това. Аз събирам рупитата на това. Аз събирам рупитата, защото искам това. Имам 31. Защото искам да се взема и това парче живот. Аз имам, ако бях обрал къща, може би ще да ги събера. Не. Е. Само аз събрах къщата и събрах само 17. Аз имам 33 вече. Всъщност, значи аз съм изпускал нещо. Ти от къща не си убивал. Не знам, уж я обиколих цялата. Не, има там доста. 19 съм събрал до сега. Аз сега забравих на къде е пътечко. Има една странна дървена част. Чак сега. Да взема листа с... Толкова написали го е. Аз да не мисля, че ще ги помна сега. Пиша стрелка на къде да отида. Значи, първото, като стигнеш през езерото, то се вижда. Дано да не му върне, ако цопна в езерото. Тук вече не знам на къде. Насам май бе. Чак сега. След езерото... Саме тук намерих един чест. Първото е надясно. Ти този чест намира ли си? Има един чест на ръба на една от въртите. Чак сега, аз тук заседнах. Така, насам. Добре. И сега, така, тук вече... не, насам. Чакай, ето го. Просто аз го намерих. Аз просто сбърках пътя и то ме върна при самото дърво. Всякъде обикалям, бе. Тук някакви често нещо. Имам вече 37 рупита. Аз се върнах при дървото. И аз съм по него. При The Great Wood. Чакай, не. Аз излязох от Chapter 2. Ама няма какво да правя. Сега това с гъбите е затворено. Не е ли това The Great Wood? Не знам. Няма надпис. Точно. Може би в оная земя. Не, он е казал да се върнем по същия път, по който сме дошли. Аз бърках пътя и то ме телепортира обратно в началото. Може би с лодката да им някъде. Много е неясно това. Ама. Чак, аз имам... Чакай, имам дърти блокче, ма не мога да го плейсвам. Нищо не можеш да плейсваш. Да. Може да стигна ръчката. Ти откъде взе? Ти го взе от това, нали? Аз пък взех планкове от лодката. Ти ще се отчупил. Да, видях, че има чест на една от вратите. Опа. Само пусна да мина през друго място. Така пусна ме през друга врата, май. Не може. През друг тунел май ме пусна. Аз ще ида на някой от... Ще обиколя с лодката. Ето го. Разби ми се лодката. Да. Краси. Върни се в началото и стигни до вратата с торчовете. Тя е отворена. Вече. Коя врата с торчовете? Дървена врата от дърво. Да. Тя е отворена вече. Това е The Great Wood. Има гъби, има едно... Имам планкове.
Ето го. Има едно огромно дърво с златна врата. И там даваш ключа. Ето го, The Great Tree. И то ме Това е изпревари паркур. кога. Това е паркур мап. Някакъв. Така Нещо ли? такова. Прилича на паркур мап. Имам някакви пръчки сега тук. Да почвам да пръчки. Стиковете ли от лодка? Как така се щупи тази лодка по средата на нищо? Не, аз я блъснах и Мен се с щупи. невидима стена ми се блъсна. What the hell? Тъпо дърво. Как можеш да ме затваряш така? Тъпото дърво ме затвори. Аз пътечките вече вътре. не ги помня, така че. Чакай сега да огледам дървото, как да се кача където и да било. Като за начало. Ето. Не можеш да чупиш нищо. Но има стълби от едната страна там вляво. Имаш стълби и то... Вълк, мах са тук има някой препятствие, тук трябва да се сбиеш с един вълк. Да ти отвори... Бон мил. Лияните ли? Тук някаква на някаква стена. Баси якото да. The Great Tree, а? The Great Tree. Бати якия паркур. Някакъв чест видях. Има два честа. Как да се изкатера там, бе? Къде там? На първото ли още? Да ми се извърти цялото. Майко, това си едно Assassin's Creed игра, man. Така ми го дава и там. Гати огромно дърво. Ника ми е Дамастър. Как ти е Ника? This place is huge. At the top of the tree. Деца вика, you have to be kidding me. Да, нещо на мен почва да ми лагва едно такова малко гадничко. Хеме бета хем. Гледай. Оле. Мръве, мамо. И сега, леснаха ми дърво. Да, трябва да тичам по диагонал, очевидно. Къде? За дървото ли? Не. Не мога да го скоча. Минава се право напред. Не мога да го скоча. Как не можеш, бе, приятелю? Аз го скочих без никакъв проблем. Чакай, че... Така. Добре. Чакай. Ето къде е. Сега това дърво, където ми изникна от нищо. Пак не можа да го скоча. Аз разбрах какво трябва да се прави сега. Където от нищо, успя да го скочиш така. Да, право напред тичаш, вървиш срещу него, цъкаш спейс в правилния момент и дабл джъмп се получава и двойно. Скачаш веднъж, скачаш пак и си готов. Бомбил! Ясно. Да. Има един саплинг. Да, ама аз тук трябва да се кача по едни лияни сега. Не, първо трябва да оправиш саплинга долу. Да го превърнеш. По-добре не слизай. Защото аз... не знам, аз сега като слязох не мога да се кача. И ми лагва. Да, бе. Сега слязох, минах го от първия опит минах пънчето, ето сега пак успях. Някакво такова половината му ги няма, или половината листа му ги няма. Защото стоях, мисля така, може би в него. Тъп удар, тъп вълк почти ма бутна от дървото. Още не си го бутал вълка. Не, той е втория вълк. Втори. След като минеш това дърво, дет го спаунваш, има още един гаден вълк, който иска да те изяде. Паднах отвън дърво. Дано не си умрял. Защото не знам какво става, като умреш. Добре, стоя да се кача. Тук нямаше нищо. Тук какво да... тук вече как се минава това, бе? Да, бе, тук е много такива скокове. Така, сега. Добре, това не мога да мина вече. Като се качиш има едни листа. Добре, ето как, да, то. Листата не са толкова сложни. Да. Май. Минай. От другата страна отиде.
Ами, обиколих по едно такова две малки пънчета с по 4 листенца. И как се качи на второто, бе? И ги Ами, слизаш, чак сега. Аз пък видях един чест. Да, има един Взем чест, го. който такъв де трябва да скочи да кликнеш. Ами, лесно е. На второто се качваш като слезеш на... като слезеш на ниското, деца 4 листенца като кръст, слизаш от към следващото и За това скачаш. пред което е. И толкова. Да, успях. Добре. Да, away back up if I fall. Ето, като прекусиш, даже ти пуска чекпоинт. Ако паднеш, да можеш да се върнеш. Добре. Някаква лиана. Още един ето, листенца. да. О, има лиана, която може да вървиш като по въже. Да, виждам. Такова. Аз стигнах до нея. Сега съм почти at the top of the tree. Сега какво правим тук? Вау. Стигнах до едно място, на което не знам какво да правя. Да падна в Къде е това? Не. Да не е едно с... Дето има 4 лиани и една дупка в средата. Отсреща трябва да има такава лиана, плоска. Плоска? Да, бе. Плоска, както е Вайнс. По нея се качваш. Не минаваш през нея, катериш се като по стълба. Да, бе. След това точно зад лианата. Това бутон не знам какво е. Клик. Няма значение, натиснате. Аз пак два пъти го цъкнах, го цъкнах. Една ръчка. Аз го цъкнах сам. Ръчките, да. Аз ръчките не ги пипах. Леле, това беше добро скачане. Аз пък и аз таковах. не знам какво правя, ти ръчки ма ги цъкнах. И аз ги цъкам сега в момента. И аз като измина целият път догоре, който е почти. Тук става страшно. Върна. Паднах. Чакай, аз се качих на втория етаж, след като минах тия ръчки. Пак при малките листенца. Аз паднах и сега пак трябва да се ката по-скоро. Имаш... Не, аз не паднах чак додолу. На мен даде то хелп, като минах първите две листенца. Тук са тия листенца са ми много страшни, аз не мога да ги мина. Как е? Тия са още по-лесни. Как са човек, аз не мога да... Умрях? Не съм. Скачаш и толкова. Стана много дълъг. Довиждане и приятен ден. Аз